птици по полетата на историята. След тях остават песните, легендите и поверията за най-достойните чада на България. А едни от най-достойните от Трапокново са минавали през читалищната сграда. Тази сграда, гледана на юг към светлината, цели 90 години е давала духовна светлина на самодейците от цял Трапокново. 90 години юбилей, честит празник Трапокново! Сега ще получите музикален поздрав от секретарят на читалището, която ще изпълни две песни. Пее Донка Янка Енчева.
90 години народно читалище от експресии, докато има българи, които милеят за българското, които пазят, съхраняват и предават българските обичаи и традиции, България ще има и ще пребъде. Да не е честит празника! Уважаеми гости, дами и господа, от близки, далечни градове и села, и вие, трапопловци, чули, прочели, разбрали за юбилейния концерт. Добре дошли на всички вас в този празничен и весел час. За тези от вас, които не ме познават, ще ви се представя. Казвам се Ангел Райнов Ангелов, роден в село Трапоплов, живее град Сливен. Последните 10 години се занимавам активно с поезия. Издадох 2 стихосбирки,
2014 година микс от истини, надежда и добро. 2017 звездите говорят на всички. Днес ще ви представя стихотворението Читалище Трапополово на 90 години, което съм написал специално за юбилейния празник на читалище Свети отец Паисий, село Трапополово. Преди 90 години, сякаш вчера е било, се събрали хора будни от нашето село. Решили доброволно читалище да построят народно. Един земята ще дари, камъни ще носят други, трети кирпичи ще секат, а останалите ще строят. След известно време решението е осъществено. С много жар и с много плам, с усмивка на уста, се втурнаха към него хората, че читалището чак не ги събра. Тогава под прозорците отвън наредиха камъни огромни, за да видят кой как днес от сцената говори. Този ден остана паметен и с гордо вдигнати глави прибраха се в къщи радостни, доволни спаха до зори. Тъй читалището продължи да събира будните души, че превърна се с чест в културно средище до днес. Ще ви прочита едно стихотворение, посветено на родината България, от новата ми стихосбирка, което се казва "Родино моя". Горд съм аз, че тук съм се родил. Горд съм, че България е моята родина. Щастлив ще бъда, истински свободна да я видя. Родино моя, родино свитна, красива и вечно беззащитна, отново твоите чеда по света голям излитнаха. За никое не бих те заменил, в никое не бих се приземил завинаги. Обичам те и ще те обичам, знай, до последния си земен край. И все надежда в душите тлее, че ще дойде този миг щастлив. Народа да забрави за проблемите си тежки, натрупани от толкова години. Подайте си ръцете, мили хора, в прегръдка топла напред тръгнете ви, да не се боим от цветовете си, заедно родината да построим. Да станем синца отговорни, да пазим общите неща, България отново да пребъде, тъй както при първия Симеон била. История на читалище отец Паисий 1928. Документално ще ви я представя Донка Енджела. От край време читалищата са били огнище за културно и духовно израстване. Място, което събира, съхранява и предава традиции и обичаи. Читалището е мястото, което е събирало малки и големи в добри и лоши дни, за да ни напомня, че имаме общи прародители и общ родов корен. Защото където и по света да се намира човек, винаги носи в сърцето си свиден спомен и къщче от родното място. Годината е 1928. В летописната книга на училището четем: днес, 4 юни 28 година,
учителите от смесена прогимназия Свети Кирил и Методий, село Трапоклово, свикаха събрание и заедно с жители от селото основаха читалище, което именуваха Отец Паисий. Будните и прогресивни за времето си хора с доброволен труд и членски внос набавят първите книги, а по-късно през 1941 година купуват и радиоапарат Лоренц. Младежите носят дърва от гората за отопление през студените зимни вечери, когато салонът на старото читалище се оказва тесен да побере всички желаещи от селото за вечеринките и пиесите, изнесени от младите самодейци. Затова едно и също представление се изпълнявало няколко вечери подред. Макар и да няма запазени писмени сведения за първите председатели на читалището и състава на читалищните настоятелства, трапокловци пазят топли спомени за представленията на самодейната театрална трупа. Хан Татар, Боряна, Албена, Хъшове, Левски и други постановки на битова и историческа тематика оживяват на селската сцена. Голям принос за развитието на самодейността в тези години имат и учителите, дошли да работят в селото ни. Трайна следа в културното и просветно дело оставя учителят Иван Великов от Глушник. Много труд и енергия влагат Минка Андреева, Донка и Вичо Жлехчеви, Иван Георгиев и други. От едно време Трапоклово е извор на много самобитни дарования – музиканти, кавалджи, гайдарджи и певци. Старият селски мегдан помня майсторските сверни на родените и израснали в селото ни гайдари Кръстю Великов и Ангел Рашев. Не минава сватба, седянка или селски празник без вълшебната гайда на бай Кръстю и Ангел. След време талантът им е оценен подобаващо и Кръстю Великов и Ангел Рашев са едни от първите преподаватели в средното музикално училище в град Котел. Тук, в родното село, на малката читалищна сцена, са и първите творчески изяви на народния певец Антон Даскалов, солист в ансамбъл за народни песни и танци, чиято дъщеря Магдалена Даскалова в момента продължава неговото дело. Трапоклово е родно място и на гадоларя Иван Стефанов. Трапокловският боеник е възстановен през 1967 и повече от 30 боенички вземат участие на Републиканската универсиада в София и на много фестивали и събори. Кавалджиите от Трапоклово, Велико Андреев, Вълко Йорданов, Рашо Андреев, Стефан Рубчев, начело с Ангел Стефанов, Аджибабата, виден самодеец, през 1968 година представят достойно селото ни в формацията Стоте кавала под диригентството на Коста Колев на събора в Агликина поляна. Същата година е завършена сградата на новото читалище. В изграждането й участва бригада зидари от селото Стефан Йорданов, Иван и Мано Жлехчеви, Конда и Теню Жлехчеви, Тодор Колев Василев, Жлехчо Митев и Йордан Славов. Освен с помощта на държавата, тя е построена с много доброволен труд от жителите на селото ни. Много награди и медали са завоювани от самодейните ни колективи през годините назад. От Националния събор на народното творчество в Копривчица през 1986-та Трапоклово се завръща с златни медали за коледарската група, обредът Пеперуда и златни медали за индивидуални изпълнения.
Кукерската група има участие и награди от фестивала Сур в Перник, Кукерландия Ямбол, Кукове Раковски, Широка лъка и други фестивали на регионално и национално ниво. Призове за най-атрактивни булкаил и годиник, награди за цялостно представяне на обичая Куков ден. Обредите за дъжд Германи Пеперуда на самодейния колектив са филмирани и отличени с награда на Международния фестивал за балкански фолклор през 2009 година. Певческата група Трапокловска китка има много изяви, награди, златни и сребърни медали, плакети и грамоти от фестивали и събори. Неделино, Хасково, Калофер, Айтос, Карнобат, Стара Загора, 2 пъти участие в предаването от българско по българско в телевизия СКАТ и други. И певиците от клуба на пенсионера си имат своите изяви, награди и медали. Двете групи взимат участие в празниците на селото ни. Тук е мястото да отдадем заслужена почет и признателност на председателите на читалището през годините. Те бяха не само ръководители, но и всеотдайни самодейци, летописци и родолюбци. Велико Андреев, Минка Андреева, Вичо Желещев, Стефан Рущев, Радомир Йорданов, Кръстю Георгиев, Иван Желясков. Поклон пред вас, самодейци, читалищни дейци, верни сподвижници, дарители и спомоществователи. Благодарност към вашият неуморен и доброволен труд. Благодарност и към семействата ви за подкрепата и разбирането. Вероятно, през годините огънят на читалищната дейност понякога ще затихва и тлее като жарава, но ще се разпалва отново и отново, следвайки завещаното наследство от предците ни. За отминали стари времена ще ни напомня песента за невъзможната любов на Деша Сливенката и Въндю Даскалчето от Трапоклово, за Дучо Иванов Трапокловчето, който от далечното бойно поле изпраща песен, послание към семейството си. Времето ще носи спомена за коледарските песни и благослови на Стефан Рупчев и Димитър Койчев. В годините назад ще ни връщат магическия танц на пеперудите, стройните стъпки на боеничките и виртуозните мелодии на търпокловските гайдарджи и кавалджи. В сърцата ни остава жив спомена за комедийните и драматични превъплъщения на сцената на незабравимата Марийка Димитрова. Кукерският тъпън ще отмерва ритъма на времето, предавайки на поколенията жив огъня на духовността, за да пребъдат в вековете българските традиции и обичаи, за да я има България. Честит празник! Събрали са млади и стари, събрали са стояли, прели и пели песни за стари хайдути, възпроизвеждане на патриархалния обичай седянка. Долу горе, пообшепнали женората, полегизали, тъй трябва да седянка ще има тук. Я всем нас, ей тук да е близо до огъня, че да се постопля, че да покуша, а
че хвърля главата. Момчията като идва насам, ми вика дядо, да го хвърлиш топче на ти на свяста цигара. Да, зато изеш пуше модерна цигара. Виж, малко кърса, той никъде го няма. Дошъл тук седно и пуши цигари. Коля правя, как няма да запаля. Пуши? Какво ще кажеш? Спавай! Да отиваме да се лягаме. Да, за Петя ще има цигари на дома. Ние сме стари хора, да се приберем вкъщи. И да се приберем вкъщи, бабо. Нали знаеш, че и да легнем, няма да можем да се спим. Зато и дай да постоим тук, гости ще имаме, значи да погледаме и да си приказваме, значи да си припомним и младените. Какво? Каква пунка беше и нови. И то това ще послушам. Заради попа. Заради попа? Когато ме венчаваше, той каза, жената да слуша мъжа. О, би много хубаво казал попа, бе. А да от края време се знае, че жената трябва да слуша мъжа. Това е било от едно време и хубаво, че си го слушала. Ами хубавото да си. Мулка! Мулка, къде си? Тук съм. Айде, вървете да сложим ли. Добрата, викай на Рада. Да дойде и тя. Да дойде и тя. Да я наредим, да я подредим, че моми и Евгений ще дойдат. Козурта ли не намерят? И те бе радо, някой може да те хареса баба. Хайде! Добре каза ти. Добре каза. Ние трябва да направим най-добра седянка. Такива край Ивановите правили миналата година. Ети и прави. Ние трябва да я направим най-хубаво, че да сме по-горе от другите. Питай, бабо. Да. Ида, Маня, ида. Ей, сега всичко ще оправиш. Да ми помогна ли? Ще се оправи. Трябва път. Ще се оправи. Да се справи с едната. Слагай. Дай, бабо, слагай. Ладно, да се да насам. Мамо, ти изкусявай, аз отивам да се не копля, Маня. Отивай. Чакай малко, Марано. Може аз да харесам някоя момата, не само ти за жени. Ето и младо бе. Чакай малко да се стопля, че отвънка голям стук да продължа спуста работа, човек му няма време да се стопля. Стоплиса, че ще свършиш една мъжка работа. Ще вземеш този бакрач, ще видиш, ще го напълниш с вино, ама от уни второто бури, дето и най-хубаво, че като дойдат хората, скопо се видят какво е нещо. Хайде да ме си. Булка, що ми се виждаш тъжна и си весела? Защо, маманя, някой да ти каза нещо? Децата ли направиха нещо? Нищо, Маня, нищо. Децата не са направили. Иванко, сина ти, късканима, не мога хората да погледнат. Ето ме! Кого? Не знам. Аз ще го дам. Той, като баща си, той беше същия. Айде. Дедо, я направи малко място да оставим момчето тук. Тати е виното готово. Иванчо, хубаво си направил. Сядаме гостите вече. Сядай, че сте се разправя. Генерал! Лазе! Вие с нощи чух на седянката, че щяло да има седянка. Тя ще чакай да го да, а сега да ви сядай. Носиш ли си капота? Има. Тук на унуката ще трябва един булър.
Сядай да бърши, да че малко. Гено, Ида! Гледайте как това събрана религия. Гено, помнички нови седени играехме. Ми играехме. Младост ли бе? Съм ли бе? Сядай. Добър вечер, Гено. И аз Ида. Чух, че щял да има седяни на вас и аз Ида. Ама много лоши кучета има обаче на вас. Врачка не си взе. Ама старая се пак. Сядай. Виж, Слава Марката! Уй, те да чакай ли гекта! Влизай, че си гляньте си, влизай, ще се купшувай! Što bi se želi spasiti? Kako mama mi reče, rekla sam ne mogli voda, a Ante rekao, Хайде да почерпим сега. Минете да се вземе, да всички да се вземе. Ще беше пъти да не чуке, мама, да не чуке. Ето и вако, и да се вземете. Вие това да минам. Хайде, замежте си. Кога да събра? Сменина има си. Вземете. Дай баба виното сега. А на здраве сега на всички. Добре дошли. Я да видим той нашето вино. И виж, са ти на здраве. Давай и жените да пият. Ами сети, че ще търкаляме там дула, а? Ще се търкаляме с дула. Стена сега след такава сега. Няма кой да ме види. Гледай какво хубаво вино сте направили. Мамата ви е била. Мали, ами бурка. Мамата харесал, той биш го не. Младото, че ти му на момата, бабо. Тъй. О, Боже мой, толкова му са почерпа до нея. Молите да запея, че то седянка без песен. Каква е седянка? Айде! Ходи вода, да речи на Марина, на страшна коншека, небо свете на високи чародаци, и си шире на Давай да пиете. Какво да делате?
седянка стана, тъй трябва да пеят, да играят, да се веселят. Гено, ела да ти кажа нещо, ела ще ти кажа нещо. Кой ще ти каже? Кой знае? Видим сега. Кой знае? Не е много хубаво, ама трябва да ти го кажа. Да ни развали седянката. Как няма да чуят, ама ние сме комшийки, а пък никой път не сме се събрали две думи да се каже. От тази женска работа, кога да са бе думи? Пък мъжете как намират време, може да ходим, ака сутра вечер, пък ние не можем и две думи да се каже. Да, ама, ко да са направи? Ама Гено, много съм ядосана. Кажи, защо? Ами, вчера минавам през Мигдано и какво да видя? Машините шу, ама аз съм си аванджийка и не смея при никой да ида при никой. Две думи да се кажа. По едно време слушам аз. Болюбена! Обръщам се. Тя, коя е било? Кълна Тодорова. И ми дума. Слушай, Болюбено, да идиш при Гена, при твоята комшийка и да й кажеш, че техният Иван се залюбял с Дона. Дона! Ама откарай мамо Гена! Божичко! Че тя хубост, това не е хубост! Скопост ли е скопост? Пак за другото да ни приказваме. Ами харесало е. Какво ще правиш? Какво ще правиш? Ами, слушай, на Господ ли се молиш? Магия ли ще правиш? Приходи ли ще ходиш? Гледай с работа да я развалиш. Вие сте хубави хора. И Иван също на вас мяга. Гледай да го придумаш, да залюби Марийка от долната махла. Седна, дай да го развалим сега пък. Ами, Бобо, хайде! Кой не знае? Хубаво попяхте, пинахте, хапнахте, поиграхте. Сега да направим едно хоро, че седянката вече е на развала. Ние ще минем напред. Направим място на младите.
дай си кажи на новия сет, дето открадна моята внука. Двамата да дойдат тука. Ще каже, че аз го викам. Бях, няма страшно. Нищо може ми е станало. Миналия ви тя открадна. Че ти като пазарния. Айде, и пригъл сме, дядо. Айде, приятел, се мама. Не би било готвено сега. Станало. Ти ще не бъдеш новия зеп. Сега сватбата вече е на края си. Ще направим едно хубаво хоро. Ти ще го водиш, до тебе онуката, или аз, до мене бабата, а пък всички тук гости, особено жените, да изпеят една хубава българска песен, че да си направим хорото и от тук ще водиш хорото направо на хърба. Вадьо, не са сърдети, вижте ги, лика при лика, като разрязана ябълка. Искали са, взели са. Аз Радка ще я гледам като писано яйце. Дано, свате, дано, ама надали. Използвам случая да поднеса грамота на най-възрастният самодеец и най-възрастен жител на селото ни, 95-годишния Петър Славов. Тази грамота, която грамота показва, че на времето съм се занимавал с читалищните дейности. Но тогава беше лошо. Няма непосредно читалище. Нямаше ток в селото
за отчаяне преси. Нямаше къде да ги дисаме. Вземаме свая от училището, която беше малка, а хората бяха много в селото. Просто ще отиваха да влязат в вечеринката, но нямаше достатъчно места. Сега вече имаме много хубаво читалище, но за мен на това пък няма недостатъчно хора. Но въпреки това, все още се намират такива хора в селото, които да запазват старата традиция. А именно това са пеещите групи с ръководителките Янка Янчева и Стоянка Динкова, които ходят недостатъчно суд, заучат песните и за първи път вляза в конкурса и спечелят първите места и ги наградия с по един владен медал. Честит празник на всички! Преди да дам думата на официалните гости от град Сливен, искам да съобщя, че грамоти по случай нашия юбилей се връчват посмъртно на Велико Андреев, Вичо Жлехчев, Минка Андреева, Марийка Димитрова, Кръстю Великов и Ангел Рашев. Благодарствени грамоти връчваме на спонсорите, с чиято щедра помощ днес осъществихме този празник. А това са Общински съвет Сливен, Първо частно земеделско сдружение Трапоково, Земеделска кооперация Детелина, Ета Стайк Иван и Йордан Йорданови, Веселин Райков и Неделчо Великов, отново спомоществовател. Благодарим на всички. Грамоти ще бъдат връчени и се присъждат на кукерската група, певческа група Трапоковска китка, коледарска група, кукерска група, на Кръстю Георгиев, бивш председател Иван Жлясков. Давам думата на кмета на кметство Трапоково, господин Кирил Киров, за кратко приветствие. Уважаеми съселени, ще ми позволите да наруша протокола и да правя дълги изказвания. Всичко, което вие сега видяхте, това са последователи на традициите от 1928 година на читалище Паисий Хилендарски. Нека да им пожелаем живот и здраве, да продължат тези традиции, да ги множат. И така като гледам, като кмет, макар и остава малко до изкарване на мандата, трябва да се борим с общината за разширяване на тази сграда, защото виждате, че не стига за посещаване на културните мероприятия на селото. Бъдете здрави и помагайте, така както спомоществователите помагат за развитие на самодейността, кой с каквото може, виждате, че резултатите са на лице. Още веднъж благодаря на всички и честит празник. Искам с решение на Общинския съвет при село Трапоково ще ми позволите да поднеса този албум на читалището и нека той да бъде изпълнен с традициите и бъдещите успехи на читалище Паисий Хилендарски, село Трапоково. Ако обичате, председател. Председател, къде е? Секретаря на читалището. И се спомням на времето, когато е имало селските сватби, всеки е казвал: давам това на булката, давам това на воденика, давам пишели там, ама накрая не го давали. Аз пак изпълнявам решението на Обществения съвет на село Трапоково и напреждавам читалището.
да я използва за развитие на културната дейност в читалището. Благодаря. Давам думата на Десислава Куртова, представител на отдел култура и образование в община Сливен, която ще прочете поздравителен адрес от кмета на община Сливен, господин Стефан Радев. Добър ден на всички! Поздравителен адрес до настоятелството и колектива на Народно читалище Отец Паисий 1928, село Тръпохово. Скъпи читалищни деятели, уважаеми дами и господа, най-сърдечно ви поздравявам по повод 90 годишнината на Народно читалище Отец Паисий 1928. В този празничен ден приемете искрените ми поздравления, поднесени с дълбоко уважение към дългогодишната ви всеотдайна работа. През годините забележителна история читалището ви е дало възможност на няколко поколения да се образоват и възпитават чрез нетленното богатство на книгите. Днес, когато живеем в един технологичен свят, с дълбоко уважение се обръщаме назад, за да си припомним с гордост за натрупаното през годините просветно и културно наследство. Споделям вашето вълнение от днешния ден и ви пожелавам много настроение и незабравими емоции с изпълненията на самодейните състави, включени в празничната програма. Пожелавам на вас и семействата ви много здраве, много успехи, късмет и благополучие. С уважение, Стефан Радев, кмет на община Сливен. Поздравителни адреси са получени и от читалището в Драгоданово, клуб на пенсионерия Бладец, Народно читалище Дружба 1993 град Сливен, читалището в Мечкарево. И тук е момента да дам думата на госпожа Красимира Абрамян, която представлява Съюза на народните читалища, за кратко приветствие. Благодаря. Ще го предам. Добър ден! От името на Сдружение Читалища Сливен най-сърдечни благодарности за успехите, за това, което сте сътворили в продължение на 90 години, за това, което съхранявате и ще продължите да съхранявате. Сдружение Читалища се състои от 36 читалищни членове, след които и е вашето читалище Отец Паисий 28 година. Аз обаче не виждам тук къде е подаръка, който ви носи. Ако обичате да ми го дадете. Да, това е цветето, вече сте го видяли. Това е цветето от Сдружение Читалища. Има официален поздравителен адрес, има един голям подарък, с което пожелаваме на колегите от читалището да бъдат все така упорити, да бъдат все така усърдни, на вас самодейци, да продължавате със същия ентусиазъм, който сега ми гори отвътре, и какви прекрасни неща се казаха за вас. Вие наистина сте едно читалище, според мен, защото аз от доста време работя и съм работила близо тук до Бладец и съм идвала в вашето читалище. Имам чувството, че сега вашето читалище като че ли се възражда наново. Пожелавам ви много успехи, особено на колежката Янчето. Предполагам, че вие ще й помогнете. Живи, здрави бъдете! Навсякъде се заговори за тъй наречената приемственост между поколенията. Тук, в нашето читалище, ще имате възможност да се убедите в тази приемственост между възрастните и младите изпълнители. За вас ще пее Дария Георгиева "Запалило се, мамоня". Голяма, Мари Сливена, града голяма.
се казва Трапокловска китка.
просвещенските традиции, не забравя и поетите на българското възраждане. Сега ще чуете стихотворението "Мати си" от Христо. Ще изпълни Иван Райков. Майци си на Христо Ботев. Ти ли си, мале, тъй жално бела? Ти ли си мене 3 години клела? Да скитни ходя злочестен ази и срещам той, що душа мрази. Бащино ли съм пропил и мане? Тебе ли покрих с дълбоки рани? Та моята младост, мале зелена, съхне и вехне, люто я звена. Весел ме гледат мили другари, че с тях на едно и аз се смея, но те не знаят, че аз вече тлея, че моята младост слана по бари. Отде да знаят, приятел нямам да му разкрия, що в душата я, кого аз любя и в какво вярвам. Мечти и мисли, от що страдая. Освен тебе, мале, никой нямам. Ти си за мене любов и вяра, но тук аз вече не се надявам. Тебе да любя, сърце догаря. Много аз, мале, много мечтаях, щастие, слава да видиме двама. Сила усещах, що не желаях, но за си желби приготви яма. Една сал клета, една остана, прегръдки твои мили да падна, да той сърце младо, таз душа страдна, да се оплачат тебе горкана. Баща, сестра и братя мили, аз да прегърна искам без злоба. Пък тогас нека измръзнат жили, пък тогас нека изгният в гроба. Ще чуете още един представител на най-младото поколение с звучното име Доника Иванова, стихотворение за читалището. Читалище любимо, читалище вековно, на всички си ни мило, защото си ни родно. Тука ние пеем, танцуваме и играем и всичко най-полезно пак тука ще узнаем. Чи си основано преди 90 години, в тебе веселим се и лета и зими. Проба, като представител не на най-младото поколение, да закрия поетичният цикъл с едно малко стихотворение, което скоро написах. Завръщане през този свят и дързък и печален, преминал като огнен метеор, пак ида автентично натурален, тук в моят рай съвсем простор. На форум ветровете се събират, но не да пеят бойки стихове, че брястът стар от свобода умира. В агония градът тресе, изпиран стреснат, мъдър и безличен. На глътки гълтам своята свобода. Площадът днес е сякаш по-различен, по-тесен в своята широта. Денят сърдит, душата ми разлиства, да търси спомени, добри и зли. Хайдутинът у мене явно липсва, а как пропиляното боли. А сините скали у мен се взират, хаджията ми вика озлобен. На Бузлуджа дружина пак събирам, а ти ще дойдеш ли с мен? Възпроизвеждане на обичая пеперуда. Ще имате възможност да видите пеперудките на Тракоплова.
да нося тези хубави песни и игри, да ви съжали, да ви пусне дъждец, да напои нивята, да напои лозята, а че да получите голям берегет да има. Ами, зато и че пяхте и играхте, искам да ви подаря една златна паричка. Да, ето. Ой, да намеря паричка. Ето е златната паричка. Ще ви здрава. А пък на бедните, братя, и сланинка да се хапна дома. Такви работи няма да ви давам. Ами аз сега да търпулим и слизато, а че да видим каква ще бъде годината. Хайде! И да не забравите на клопана да поканите всичките. А че тогава Бог ще ви помогне, ще ви даде дъждец и много неща ще ви подари. Айде сега, от тази суша не изгори душите. А сега поиграйте малко едно порце, а че всичко ще се оправи. Пепе родалята, да ви веселята, дай Боже дъждец, да се роди жито, да се роди жито, жито и дробласо, жито и дробласо, и често просо. Слушай меси, жите ми бе крава, дай Боже дъждец, да се роди жито, да се роди жито. А сега дългогодишният самодеец от село Трапопол Димитър Данчев ще изнесе кратък рецитал пред вас. Нека да го чуем. Добър вечер, уважаеми съседи и гости на юбилея. Искам първо да пожелая живот и здраве на всички, за да може след 10 години отново заедно да отпразнуваме 100 годишния юбилей на читалището и да се радваме на по-хубава програма. Сега поканиха ме да кажа от това, което по агитките някога изпълняваме. Първо ще ви кажа, ще чуете басния Петели Кокошки от Банчо Бамов. В бедняшки двор сред кали и смет живееше Петел на пет. Със своята кокошка сива, съпруга вярна, работлива. Един след друг течаха дни в тревоги, в грижи, в изпитни, но нека хляба да не стига. Отгледаха те чурлига, разхождаха се важно двама. Той каже не, тя няма. Тя каже да, той да, готово. Изобщо с единичко слово, живота тежък и суров, цъфтеше тяхната любов. Петелът казваше, една в света е моята жена, коя с нея ще се мери? И как ме приглежда, как трепери над всяко зрънце, над трохата и как се грижи за децата. Зато и след всеки ден и час все по-силно я обичам аз. Така изрежда се дни. Ала живота се мени,
Стопанство в село основаха и в птицефермата прибраха кокошката и Петя. Ах, то беше радост, песни, смях, край на мизерията вече. Светът е наш, Петела трече. В охолство, в почет най-голяма, от днеска ще заживеят двама. И ето, седмица не мина, заглади Петю перушина, изправи гребена червен и в миг видя се обграден от вред кокошки хубавици, все младички и нежни птици. Щом тръгне Нейда и завчас след него спускат се в захлас и родайланди, и лекхорни, и как са мили и покорни. С извити шийки, бяла град, абе танцуват, сякаш не вървят. И коткодякат, и се галят, и все го гледат, все го хвалят. Какъв Петел, запазен, свеж, мъжествен изглед, нрав гореш. И после всичко бързо става. Петелът взе да закъснява, с чуждите кокошки сам излиза, ходи тук и там, зранца им търси най-отбрани, от зложелатели ги брани. И кътка, и се кокошини, абе Петел да се на тези години. А щом се върне посред нощ, стои сърдит, намръщен, лош. Запилен се да се нихае, кокошката гълчи, рогае. Тук ще стоиш на полога, нали си квачка, навън ни крачка. И тя го слуша мълчалива, стои сама, сълзи пролива. Ще разбере, той ми е мъж, но най-подир възори веднъж, Петелът скацна на стобора и извести напред извора. Не мога да живея аз с тъс кокошка нито час, ми тя ме срами, тя ме излага и въобще не ми приляга. Аз се издигам, аз раста, ще се гордея с мен света, а тя е проста, мързелива, кокошка при това и сива. Тежи ми брачния хомот, не мога вече, не, развод. Завършвам баснята си тук, познавам не един съпруг. Издигни се и в миг тогава жена му проста грозна става. Сега ще чуете и стихотворението "Луди млади" от Пея Яворов, за да си припомним младежките и евгенските години. С това стихотворение искам да поздравя всички младежи и девойки, които са влюбени до полуда, а защо не и по-възрастните, които също сме лудяли и са ни замайвали главата, танцовите забави и хората. Луди млади, о Яворов. Тя ме иска, аз по нея мир не зная, луд лудея. Аз от стара майка крия, тя от татко зълбе крие. Дето седне, дето стане, пуста майка и захване. Тебе, синко, е прилика, чуй, съседки на велика. Хем да видиш домовита, всички знаят даровита. Тя честта ми ще да пази, старост няма да погази. Ех, че глупо, що да сторя, пък е майка, сум се боря. И мълча си, а сърцето без звука са него клето. В къта легнал росен татко, чашите целува сладко, пие вино и ракия, паявока и гория. Дъще, взеха ти главата, кладенците и хората. Дъще, стига си веснала по обесница лудяла. Слушай, Станча одобрявам, Саков Станча те главявам. Днес баща му, той ми рече, аз му рекох, свърши вече. А Русица слуша гледа, дома страшна триш проклета, слуша, трътни и проклина, горко Боже нам двамина. Тя ме люби, а по нея аз деня нощя лудея. Аз от стара майка крия, тя от татко зълбе крия. Мръкни, мине варде време, чак и Господ да задреме. Тикнал пояса камата, па към росени в тамата. Тръни мръни, кой ти гледа, плед да бъде 10 реда. Спет ли кучета и хора, Бог помози, хоп на двора. Там в градината Русица, плахата ми гълъбица, восък бледа сред чумака,
Вие, Китка, мене чака, че сърце, глава не пита, той е птичка диволита, дето иска си пилее, дето иска, там си пее. Приятно ми е да обявя, че пред вас застава танцовият състав от село Мечкарево. Казва се Детелина. Нека да ги видим.
Народно читалище Дружба от град Сливен ще се представи с фолклорен клуб Маниста, който ще изпълни 3 танца.